Здравейте, уникални, осъзнати, късметливи. Нещата, които се случват в реалния живот, избързват или са по-наситени от нещата, които сме си планували да споделям в Facebook страницата. И днес искам да ви споделя един трик как да си решите проблем, ако в момента имате запек. Между другото, това е една от причините за чести главоболия. Тук този трик, който ще ви покажа, не може да ви помогне, ако вие сте с хроничен запек и редовно не ходите по голяма нужда в порядъка през 2, 3, 4 дена. Но ако често ви боли главата и имате запек, пробвайте, или случайно в момента сте с такъв. Обещах го на една клиентка, но пропуснах, за това сега ще го публикувам и ще ви го дам на всички вас. От вътрешната страна на краката, където са ви кокалчетата, малиолите, заставате най-горната част и плъзгате просто, събирате кожата почти долу. Сега на този крак все едно се пада 7, не точно на шестицата, ако си представите циферблата на часовник. Натискате лекичко и връщате там, откъдето сте тръгнали. По същия начин и на другия крак. Хубаво е първо на левия крак да го направите, после на десния. Тук вътрешната страна, малиола, вече се движим все едно по часовниковата стрелка, така че на този крак слизаме на 5 все едно. Натискаме, тук трябва да се усети едно зранце като леща. Натискаме и връщаме. Понякога е болезнено, понякога не толкова. И е хубаво да останете в тази позиция 10-15 минути. Може да се го направите вечер преди да легнете. И общо взето изчакайте момента. Мисля, че ще е полезно за всички. Това е за сега от мен. Довиждане, до нови срещи, ако ви хареса. Ударете лайка, споделяйте. Лека вечер!